В емисията ще видите. Новият медицински университет ще подобри здравеопазването в Бургас. Бургаският авиомузей е най-желаният туристически обект. САЩ свалиха временно митата от 300 вида китайски стоки. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. Медицинският факултет е най-новото бижу на Бургас. Това заяви заместника кмета по здравеопазване доктор Лорис Мануелян. Според него, новоизградения корпус към университета професор доктор Асен Златаров значително ще подобри качеството на здравната грижа в града, тъй като в него ще се обучават медицински специалисти на високо ниво. С новоизграденият медицински факултет община Бургас се надява да привлече повече млади хора в града. Именно така ще се осигури по-качествена здравна грижа за бургазлии. Ние помогнахме много за израждането му на този продукт, нека така го нарека, и сега почва най-тежката част, вече кърменето и отглеждането му. В медицинският факултет се обучават медицински кадри както от Бургас, така и от други градове в страната. Бъдещите медици ще имат шанс за успешна реализация в бургаските лечебни заведения, където могат да започнат работа веднага след своето завършване. Институт, който съобразявайки се с практическите нужди на здравеопазването, в световен мащаб, ще изготвя и кадри и ще работи по научни проекти. Тоест, ще се развива академично. В Бургас вече работят две университетски болници, където всички завършили медицинския факултет студенти ще могат успешно да практикуват. Министерството на образованието планира да създаде допълнителни технически училища в по-голямата част от областните градове в страната. Причината за това е все по-бързото развитие на изкуствения интелект и навлизането му в редица професии. От Образователното министерство предвиждат изграждането на нови бази, които да предлагат техническо образование на бъдещите гимназисти в областта на компютърното програмиране и дигиталната креативност. В Бургас и Правец вече има функциониращи филиали към Столичния технически университет. Очаква се и в по-малките градове да бъдат създадени природо-математически гимназии. Според Министерството на образованието, дигиталните компетентности трябва да присъстват във всеки един предмет в училище и във всяка една професия. Българите биха подкрепили всичко, което е свързано с повече дисциплина в училище. Ясно личат и разликите в мирогледа на поколението у нас. Това са наблюденията в сондаж на Gallup International, проведен в навечерието на новата учебна година. Агенцията провери отношението към поредица ситуации, идеи и практики. Мнозинство от 88% от допитаните закономерно смятат, че агресивно поведение на ученик към учител е неприемливо при никакви ситуации. Когато става дума за агресия между самите ученици, съотношението е почти същото. Малко по-различно е положението, когато учителите имат правото да ударят учениците. Почти 60% от респондентите смятат, че учителите нямат право да правят това при никакви обстоятелства. Подкрепа за възпитателния бой се открива при по-старите, хората от селата и по-нискообразованите. За най-младите, хората в активна възраст и с високо образование, учителският шамар е най-неприемлив. Малко повече от половината от респондентите подкрепят и общото въвеждане на униформи в училищата. Бургазлии проявяват все по-голям интерес към закупуването на панелни жилища. Основната причина е по-голямата квадратура на апартаментите. Според експерти на недвижими имоти, новото строителство предлага по-малки стаи в сравнение с панелните блокове, строени преди години. Тенденцията показва, че все по-голяма част от бургазлии търсят да закупят недвижим имот в панелни блокове, вместо в сгради ново строителство. Понеже в
панелното строителство е по-ниска цена, но разполага с повече стаи за разлика от новото строителство. Хората, които са привържени на ново строителство, те разбира се търсят и купуват това, осигуряват бюджета, който им е необходим. Според брокери, тенденцията показва, че в централна градска част и комплекс Лазур цените на недвижимите имоти са най-високи. Най-ниска цена на квадратура предлагат жилищата в комплекс Меден Рудник. Всички комплекси са търсени, зависи кой, какво, от какво има нужда и кой квартал е място, което иска да живее. Според брокерите на недвижими имоти, най-малко търсени от бургазлии са имотите в завършен вид, тъй като цената им на квадратен метър е доста завишена в сравнение с необзаведените жилища. Над 10,5% ръст на посетителите спрямо миналата година се похвали Бургаският авиомузей. До края на август през него са преминали над 80 000 посетители. Въпреки мрачните прогнози и реализирания спад на туристи това лято, бургаските атракции продължават да се радват на голям успех. Любопитен е фактът, че Бургаският авиомузей привлича и младоженци, които организират сватбените си тържества именно в него. И нищо чудно, авиомузеят да започне да се конкурира с остров Света Анастасия като място за романтични венчавки. Остров Света Анастасия също отбелязва ръст на посетители с 8%. На неговите красоти са се насладили близо 30 000 туристи. Най-силен от към посетители е бил месец август, за разлика от миналата година, когато в пиков месец е бил юли. Причината за това са множеството културни прояви, които се проведоха това лято на единствения обитаем остров по българското Черноморие. Корабчето Анастасия това лято също е превозило повече пасажери в сравнение с миналата. Ръстът е 4%. Това лято община Бургас предложи на своите жители и гости богата културна програма. Част от нея е и фестивалът на пясъчните фигури, който е посетен от над 70 000 гости. Туристическият комплекс Акве Калиде също запазва ръста на желаещи да го посетят спрямо миналата година. Сезонната работа по морето е все по-предпочитана от чуждестранните граждани. Това заяви директорът на бюрото по труда в Бургас Живко Янакиев. По думите му, голяма част от работниците, назначени през този летен сезон, идват от общността на независимите държави. През този летен сезон бюрото по труда в Бургас отчита по-голям ръст на чуждестранните граждани, които са започнали сезонна работа по морето. Оказва се, че българските заплати и условията, които предлагат работодателите у нас, са все по-привлекателни за работниците от съседни държави. 97% са от Украина, Беларус, Молдова, Армения, Киргизстан, бившите ОНД. Наетите чуждестранни граждани за сезонна работа по морето са общо 1554 души, като най-много заети лица има в сферата на ресторантьорството. Най-много са сервитьорите, камерери, помощни готвачи, общо взето по неквалифицираните работни кухни, миячи, но има и така на средно ниво, които са ги наели. Оказва се, че преобладаващата част от чуждестранни работници по българското Черноморие изпълняват добросъвестно задълженията си, но има и такива, които са дошли с намерението за почивка на море или да разработват нерегламентирани дейности. Google пусна автомобилите си в Бургас. До месец возилата на компанията трябва да заснемат подробно всички улици в града. От началото на това лято започна мащабна актуализация на услугата Street View, която дава възможност на милиони по света да разгледат почти всяка точка на планетата. Услугата Street View е налична в близо 90 държави по света. Страната ни също беше заснета от край до край през 2013 година. От две години насам обаче Google е оборудвала автомобилите си с нови 360 градусови камери, които осигуряват далеч по-качествени изображения. Очаква се новата графична база данни за Бургас да бъде достъпна от началото на следващата година. Операторите с камера, поставена в раница, ще заснемат и пешеходните зони. Един от 10 работещи има здравна застраховка, сочат данни на Изпълнителната агенция Медицински надзор. Около 312 000 са българите, имащи такава полица,
като по-голямата част от застрахованите лица са по групови договори, сключени от фирмите, където работят. Според експерти по застраховки, популярността на този вид полици непрекъснато се увеличава в страната ни. Нарастването е с много по-бързи темпове, отколкото нарастването в другите сегменти на застрахователния пазар. Все повече хора предпочитат да сключват застраховка, чрез която да покрият евентуални разходи при болест. За последните 8 години те се интересуват все повече и от груповите семейни застраховки за здраве. Немалко от застраховките за заболяване, полука или смърт са краткосрочни и се сключват за определен неголям период от време, най-вече при пътувания в чужбина. За сега обаче за тях не се води специална статистика, която да ги отдели от дългосрочните. Правителството прие нова методика за определяне на линията на бедност за страната. Тя ще се определя от изследването статистика на доходите и условията на живот и ще се индексира с индекса на цените за малката кошница на годишна база. С приемането на новия нормативен документ се създава устойчивост на политиката за финансова подкрепа за хората с увреждания. Линията на бедност се определя ежегодно до 31 август с решение на Министерския съвет по предложение на министъра на труда и социалната политика. Фейсбук и Инстаграм обявиха по-строги мерки за постове за продукти за отслабване и козметична хирургия. Някои от публикациите ще бъдат скрити от лица под 18 годишна възраст, докато други предлагащи чудодейни продукти за намаляване на теглото ще бъдат премахвани. Причината са нарастващите опасения за последиците от промотирането на диетични продукти и нереалистични цели върху младите хора, тъй като те имат унищожителен ефект върху физическото и умственото здраве на младежите. САЩ временно изключиха повече от 300 китайски продукта от списъка на стоките, подлежащи на митническо облагане според търговското представителство на Съединените американски щати. Освобождаването на тези стоки от мита ще продължи в рамките на една година. Търговската война между САЩ и Китай сега привлича вниманието на цялата световна общност. Следващият кръг от търговски преговори между страните е насрочен за началото на месец октомври. Президентът на САЩ Доналд Тръмп смята, че Китай няма друг избор, освен да преговаря с Вашингтон. Според него Пекин иска да постигне споразумение, възможно най-скоро, тъй като китайската икономика търпи големи загуби, докато американската се възползва от това. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.